Здравейте, приятели! Здравейте, мили хора навсякъде по света! Аз съм Анита, психолог и NLP коуч. В моите видеа ще срещнете много познати неща, защото това са нещата от живота, защото това са нещата, които говоря за проблемите, за ситуации, случки, събития, изобщо как реагираме и как мислим, така че си слагаме тези белезници в мозъка и ние не можем да видим живота по истинския му начин, истинския живот, красивия живот. Много хора се ограничават в това да виждат само единствено това, което някой друг им казва. Защото са свикнали да бъдат управлявани. Сякаш някой друг държи дистанционно управление и контролира на къде ще отидат, какво ще направят, с кого ще се видят. И ако вие сте един от тези хора, които се чувствате, че сте управлявани като дистанционно, това видео, скъпи приятели, е за вас. Представете си съпруг, който казва на съпругата си, че дори забранява да се вижда с някоя нейна приятелка. И какво се получава? Жената започва да лъже. Жената започва да създава всевъзможни други моменти в главата и ситуации, които ги прилага на практика, само и само за да може да се вижда с тази приятелка, защото тя се чувства добре в крайна сметка. Какъв е изводът от това нещо ли? Изводът е, че никой няма право да решава вместо вас, вие с кого ще се виждате. Никой няма право да решава абсолютно нищо вместо вас. Обаче, когато имате постоянно хора около вас, които в кавички ви мислят доброто и ви дават някакви съвети, които са за ваше добро, вие, моля ви от сърце, мили приятели, спрете се и помислете дали това наистина е за ваше добро, дали това е истината за вас, дали това го искате с цялото си сърце и душа. Ако приятелка ви каже за вашия съпруг: гледай какъв е буклук, ти какво правиш с този мъж, махай се, има такива други, къде по готини, ти какво правиш с този идиот. И вие какво правите? Прибирате се вкъщи и вместо да погледнете съпругът си с любов, да кажете колко го обичам, как сме се запознали, каква е връзката между нас, но в главата ви се започва: този е буклук, няма място в моя живот, ще направя всичко възможно да се разделим. Или пък друг случай да ви кажа, че стига сте работили тази работа, сервитьорството не е за вас. Стига си била, бе, момиче сервитьорка, вече си женена, имаш дете. Бъди продавачка в магазин, по-престижно е. И вие започвате, отивате на работа. Работата ми е тъпа, това не е за мен. Аз вече съм на по-високо ниво. Няма да бъда повече сервитьорка, ще бъда продавачка в магазин или супермаркет. И в един момент, скъпи приятели, какво се получава? Вие разделяте се с, примерно, съпругът ви, напускате си работата, но това не е вашият живот, не са вашите желания. Това са желанията на някой друг, не вашите. И вие сте управлявани като дистанционно управление. Скъпи приятели, много е лесно да затриеме всичко. Много лесно да гръмнем целия си живот като граната. Да го изградим живота си обаче е много трудно. Той се гради постепенно, системно и с любов. Не се гради живот с желанията на някой друг. Не можем да живееме живот, който на нас не ни принадлежи. Не можем да имаме доверие на хора, които мислят и казват, че това е по-добре за нас. Мили приятели, никой, освен вас самите, няма как да знае кое е по-доброто за вас. Вие сте единствени. Отговорността за последствията от вашите решения е единствено и само ваша. Не позволявайте
на хората да движат живота ви. Независимо тези хора дали са близко обкръжение или по-далечно. Братя, сестри, родители, приятели, все тая. Живота е ваш. Вие го управлявате. Вашите чувства са важни. Вашите емоции са важни. Вашите желания са важни. Вашия живот е важен. Вашите мечти, а не на някой друг. Не бъдете герой, т.е. бъдете герой във вашия филм. Не бъдете участник във филма на някой друг. Не позволявайте на други хора да решават за вас и вашия живот. Никога няма да усетите сладостта от живота. Винаги ще имате проблеми. Каквото и да промените, дали ще смените работа, дали ще смените мъжа, дали ще смените жената, дали ще смените децата, дали ще смените... Каквото и да смените във вашия живот, вие в себе си не се ли чувствате кристално чисти с вашето съзнание, че това, което правите, е вашето желание, успехът няма да дойде. От сега ви го казвам. Дори не го очаквайте. Успехът идва. И той идва с невероятно голяма скорост. И всичко може да ви се получава просто с лекота. Но само когато е ваше, мили приятели, когато желанията са ваши и правите това за себе си. А не защото някой друг така е казал. Не защото някой друг така го иска. Обичам ви. Бъдете здрави. И не забравяйте, че животът е красив и се заслужава да се живее. До скоро!